съм сам и почвам с тия глупости. Така, днес ще си поговорим за ARP, Reverse ARP, ICMP, DHCP и атаки върху IP. Значи, което си обясняхме предния път, днес ще се опитам да го приложим малко повече. Така, в тази част на презентацията сме и... Добре, какво стана тук? Така. Добре. Първо, адрес Resolution Protocol. Колко от вас знаят какво е това нещо? Добре, значи само два натима, което не е лошо, не знаят. Така, принципно в Ethernet мрежата, както ви обяснихме, имате едни broadcast, broadcast адреси. Тези broadcast адреси се използват точно в ARP протокола най-вече, където този протокол се използва да научите IP адреса от Layer 3, но съответно използвате Layer 2 адресация в този протокол. Идеята е, че имате, тук затова е написано 2.1.2, защото на Layer 2 имате Ethernet header, след това имате Ethernet payload. В този payload е тук, ви се появява вашия ARP пакет. ARP пакета има няколко полета, обаче най-важните полета за мен са Sender Hardware Address, т.е. това е моят MAC адрес, Sender на протокол адрес, като тук вече зависи какъв протокол се анонсира чрез ARP. Чрез ARP може да анонсирате и други протоколи, освен IP. На практика можете и IPX, мисля, че работи с ARP и още няколко други протокола работят с ARP за резолване на адресите си. Тоест, за да знаем Layer 3 адреса, трябва по някакъв начин да ви научим и точно за това използваме Address Resolution Protocol. Имаме Target Hardware адрес. Това е, ако знаем дестинацията, ако не знаем, тук обикновено е Broadcast MAC адреса. И Target Protocol адреса, който ни трябва. Така, Ethernet Broadcast Destination MAC адреса, FFF, така. ARP Type 1 ни трябва по принцип, когато ще правим request. Идеята е, че машината първоначално не знае MAC адреса на нито една друга машина. Като си пуснете компютъра, тя знае единствено собствените си MAC адреси. Оттам нататък трябва вече да изберете към къде ще ви бъде дестинацията. Дестинацията ни е 0000 MAC адреса и след това в този пакет имаме едно нещо, което е обикновено, това нещо ще ви го показва малко с един TCP dump, кой има, ето е IP адрес, пита е кой си друг IP адрес. Респонса в същото нещо е Tag 2 на ARP пакета и всички полета вече са ви попълнени. По въпросата причина, че машината, която е получила пакета първоначално, на практика вече има MAC адрес, source MAC адреса на машината, от която се изпраща съответното нещо. Тоест, аз ако ви изпращам на раз, но аз като broadcaster и ви казвам, че се намирам на 31 адрес, на практика, когато вие видите този пакет, вие знаете, че аз съм на 31 адрес и вие можете да ми изпратите директно на мен уникаст пакет. Тоест, вие с вашия си MAC адрес към моя MAC адрес. Така, едно това нещо, имаме TOR и LOCKY. Той е с IP 77.1.12 с този MAC адрес. 1.28 е LOCKY. И какво се получава? ARP request е с попълнен source MAC адрес, source protocol адрес, destination адреса, destination MAC адреса ни е 0.00 и destination протокол адреса ни е 1.28. Този пакет ще бъде форвардът към всички портове на свича и това, което се случва е, че LOCKY като види на своя си порт този пакет, ще каже, ние не търсят, трябва да отговоря. При което той ще попълни собствения MAC адрес, ще попълни destination MAC адреса, който го получава от реквеста и ще попълни source destination IP адресите. По този начин той вече ще знае MAC адреса за LOCKY. Това е
протокол набързо, супер просто протокол, но изключително полезен. На практика А на леят 2.5 се използва не само за научаването на тези адреси, ами IP, базиран на App. С IP ви казахме, че мрежовата маска определя кой ви е на практика квартала, в който вие ще работите. Ако получавате MAC адреси от този квартал, на практика за този квартал вие ще можете да използвате App протокола. Това е важното нещо. Когато IP адрес, който се опитвате да достъпите не от вашия квартал, както се разбрахме, трябва да се обърнете към Default Gateway, т.е. тогава изпращате пакета към вашия Default Gateway. В случая на Tor Loki, най-вероятно това ще бъде или първи, или 254 адрес. Така, Добре. Имате два варианта, която тази ситуация тук е намайния начин на работа на АП. Обаче имате една друга ситуация, в която може да се получи така, че Ethereum, дето са вързани Loki и Tor, е един свич, един единствен свич. Обаче сте преместили Tor от един порт на свича на друг порт на свича. При тази ситуация някои свичове малко бавно могат да се апдейтнат информацията, че съответната машина е преместена от един порт на друг порт. Кога се случва това нещо? Когато не местите буквално машината, преместите само IP адреса. Това е много честа ситуация, когато имате кластери, хайвайбъл, сетъпи или просто когато мигрирате един сайт от една машина на друга машина. Тоест физически вие машината не местите, вие местите само данните, трафика от едната машина към другата машина. И в тази ситуация случва изобщо не гледа, че този IP адрес се премести от порт 1 на порт 5. Просто той няма как да разбере тази информация до момента, в който вие не му кажете. И в тази ситуация обикновено се случва така, че машината, която е взела ролята на съответното IP, вече новата машина на порт 5, тя трябва да се обади на свича, само че на практика ние не изпращаме пакет към, няма реквест към нас към момента, който да бъде изпратен. Съответно това, което правим е да направим пакет, който е пак към 0.0.0 с нашото IP, destination IP-то не е задължително да е различно от нашото. Възможно е да е различно от нашето, но е възможно да обикновено пакета, който се изпраща с source destination IP адрес, този, който се мигрира между машините. Това е готовото. И правите един пакет, който просто се анонсирате, това е IP, с този MAC адрес, а ние имаме топ-топ. Единственото нещо, за което се използва това е да можете да фанете всичките случаи по пътя, да ви научат MAC адреса и порта да знаят къде. Защото може да се получи така, че не само сте сменили порта, но сте сменили буквално и свича, т.е. вече се мирате на друг свич в мрежата, тогава искате това нещо да се бродкастне върху повече свичове, защото изведнъж се оказва, че вашия MAC адрес е запълнен в левия клон на мрежата, а пък вие на практика сте преместили десния клон на мрежата. Така, има друг трик, който Windows се използва, който е много тъп. В момента, в който си пуснете Windows-а, първото, когато сте имате статично зададен IP адрес, обикновено се използва ARP request да се провери дали някой случайно вече не е взел този IP адрес. Какво се прави? Вие създавате един пакет, в който питате без source IP адрес, защото вие нямате IP адрес в момента да кажем. Вие просто питате този IP адрес дали го има в мрежата. Получите ARP отговор за този IP адрес, означава, че някой вече ви е взел IP адрес. И Windows обикновено показва на прозорче и казва някаква мрежа. Това е много интересно нещо, защото съответно може да му експортните и тази функционалност на Windows. Както се работи в Windows, ако не изпратите един такъв IP, един такъв ARP пакет, тези дни ще показвам на юзера, нямаш мрежа, защото някой вече е взел този IP адрес. Така, установявам, че съм забравил ключа за хранването и ще ми свърши батерията с малко сигурно. Така че,
fuck? Мале, замина половината запис пак. Добре, Ферител така по-добре ли е? Sorry, guys. Окей. Така, нещо интересно за ARPA е, че на практика повечето хостове по принцип приемат ARP реквести и отговори, без изобщо да ги интересува дали имат в момента някаква информация в себе си. Съответно, така, това е смъничко. Съответно, имате няколко кофти атаки върху това нещо. Едното е, че щом поема една машина, да кажем моят компютър е така, поема ARP отговори постоянно, със всеки един отговор той си пълни, моят компютър си пълни ARP таблицата, кое е IP на кой MAC адрес е. И аз мога просто да го нафулдя. Тая таблица обикновено не е по-голяма от 65 000 MAC адреса, по простата причина, че се очаква и Switch-а да има толкова голяма MAC таблица. И на практика на вас ви трябва 65 000 пакета да ги изгенерирате, както видяхме това не е кой знае колко много трафик по мрежата, и да забиете MAC таблицата на една машина. Другото нещо, което се случва, е MAC таблицата 65 000 адреса, ние пълним, обикновено Default Gateway все пак ще се виси там, защото ще има трафик към него. Обаче вие ако пълните достатъчно често през известно време да допълвате MAC адрес таблицата, ARP таблицата на компютъра, не MAC адрес таблица, на хост машините имаме ARP таблици. Та, ARP таблицата, ако е пълните през известно време, може да се окаже, че все пак ако няма достатъчно реквести към Gateway, с едно известно време този компютър няма да има мрежа. По простата причина, че въпреки, че той има линк, има IP, всичко му изглежда наред, обаче MAC адрес таблицата му не може да получи, да поеме отговора на вашия ARP request. Това е малък проблем на имплементацията на хостовете. Имайте предвид, че повечето хостове в интернет на практика нямат толкова големи ARP таблици. Тоест, ако успеете по някакъв начин и в локал мрежата да флудите разни девайси, представете си, няма да ви давам идеи, има възможност на практика да спрете доста девайси, телевизии, радиа и разни други такива неща, които вървят по IP в момента, просто като запълните MAC адрес таблиците на крайните девайси. Така, ARPing е едно тулче, което се използва, за да можете да правите пинг на Layer 2. Значи, пинг с мънчко ще го видим, като той използва ICMP. ARPing е тул, с който може да правите проверка дали от срещната страна съществува в мрежата на Layer 2. Това е същото като на Windows чека, само че вече е имплементирано като отделна командичка в нашата операционна система, така че да може да изпратим пакет, който е broadcast към цялата мрежа, и този, който види пакета, изпращаме broadcast пакет към някакво, може да кажем, че тук няма IP, просто не е грешка, обикновено тук трябва да има destination IP и без да знаете MAC адреса, и от срещната страна, която е с този MAC адрес, ще ви отговори на вашия request, при което вие може да видите във вашата физическа мрежа, по свичовете някъде, има ли го този IP адрес и на кой MAC адрес отговаря. Това защо е полезно? При малко споменах кластери, high available setup и разни други ситуации, също споменах и hijacking на спирането на нета на един Windows. Това нещо е полезно също и за да може да дискавърнете дали две машини във вашата мрежа използват един и същ IP адрес. Защо? Защото на този IP адрес, на реквеста ви е към 1.28 тук, на практика, ако имаме освен Локи, която да отговаря на този IP адрес, да имаме още една машина, Пешуе, тук е така. Пешус, като види, че за този IP адрес е реквеста, веднага ще направи ARP reply, който ще бъде с неговия си MAC адрес, неговото IP. И вие ще получите два пакета.
Един с MAC адреса на Локи и друг с MAC адреса на Пешо. При което вие на вашата машина ще видите, а, тук в мрежата има двама, дето ви ползват това IP. И това защо ви помага? Защото обикновено, когато имате две машини с един същ IP адрес в мрежата, се получава така, че свичовете на практика научават, че този свичовете научават, че този MAC адрес се намира е тук. Не, рутера ви на практика, какви свичове са ми в главата днеска, не знам. Рутера ви научава, че за този IP адрес MAC-а веднъж е на Локи и веднъж е на Пешо. 50% от трафика отива към Локи, 50% отива към Пешо. През половината време единия няма интернет или пък му е бавен интернета и нещо такова и се оплакват. Всички в офиса нямат никакъв проблем, само и тия две машини имат проблем. Оказва се, че на практика ползват един същ IP адрес. Вероятността да го разберете е малка, без да пуснете Artpink. Представете си една организация с 50-100 компютъра, трябва да ги обходите тия машини, особено ако този IP адрес е вдигнат на някоя линукска машина и другото също работи на някоя друга линукска машина. Двата линукса изобщо няма се оплакват така както Windows-а и никога няма да разберат юзерите на тия машини, че има проблем до момента, в който администратора не се намеси да провери за какво стана въпрос. Точно в една такава ситуация е много хубаво за вас в локалната си мрежа да държите една таблица с информация кой MAC адрес на коя IP ви отговаря и тая машина обикновено къде точно се намира. Това е много хубаво нещо, защото като ви кажете, бе, това MAC адрес на кого е, и вие съвсем спокойно може да кажете, ми на Станка от счетоводството. Няма никакъв проблем, отивате сърч и сте там. Повечето хора това нещо го правят с DHCP. DHCP конфигурациите не са толкова удобни за Search и второто нещо не могат да бъдат чак толкова добре да направени дескриптив, така че да ви е лесно. Докато ако си направите една проста табличка в база, ще си спестите доста проблеми, гарантирано. Така, имате една ситуация, в която имате постоянен луп на трафик, който ви е Layer 2 трафик, не може да разберете какво се получава. Един прави реквести, друг отговаря, това нещо се вижда в мрежата, обаче можете да разберете какво става. Ако не... Факто за лупи, обикновено трафика върви доста, не и с голямо количество, и вие не можете да разберете точно дали има два дублиращи се MAC адреса и така нататък. И обикновено Artpink ви решава това проблем, защото самия тул, като си изпрати пакетите и си получи отговорите, той знае, че тия пакети са били само негови, не? И съответно ще си получи само своите пакети и вие ще видите отговорите на вашия реквест. Така... Атаките, първо споменах вече споменах Poisoning-а. С Poisoning-а обаче може да направите един друг трик, който е много як. Ако спулфате IP адреса на гейтвея, да приемем тази картинка, че Tor ми е гейтвея, а пък Loki ми е клиента и аз съм една трета машина в мрежата, аз постоянно ще изпращам на Loki dedicated пакети към него, т.е. Destination MAC адреса ще бъде неговия MAC адрес, с Source MAC адрес, моя MAC адрес и с Source IP, IP-то на Tor, обаче не, аз не съм Tor. И това нещо, какво ще се получи, ето и тук е така, когато имам моя MAC адрес с IP-то на Tor, и destination IP-то на Loki, destination MAC адреса на Loki, аз постоянно ще флудя информация към Loki за този IP адрес, на кой MAC адрес се намира. Готиното в тази ситуация е, че нито един компютър, нито един хост няма директно забити MAC адреси. Тоест, той научава статично, динамично MAC адреса на гейтвея си, по принцип. Сега, има малки ситуации, когато говорим за непублични мрежи, когато хостовете имат забит в ARP таблицата си забит статичен адрес, т.е. този IP адрес отговаря на този MAC и това е. Но това са много редки ситуации. В 99% от случаите ще имате ситуация, в която Loki ще научава за MAC адреса на MAC адреса за IP-то на gateway си, ще го научава динамично през мрежата. И вие ако флудите, с
Получава, че първия път, когато е научил Локи за MAC адреса на Gateway, всичко е било наред, само Gateway е отговорил. Вие като флудите, пращате постоянно отговори, които са по-бързи, отколкото този, който Тор ще изпрати. И в едно, след едно известно време, да го наречем 5 минути, Локи ще каже, абе, вие знаете, че аз не съм си проверял скоро MAC адреса на Gateway, той да не би да се е сменил и ще направи request. Само че в момента, в който прави реквеста, вече ще получи отговор, само че няма да бъде от Тор, ами ще бъде от другата машина, която ще атакува. И на практика тогава Локи ще знае, че този IP адрес, който е 1.12, вече е на машината на атакуващия. В тази ситуация атакуващия става main in the middle, по средата. Той получава трафика от Локи и след това, ако е достатъчно добре направено цялото нещо, не, атаката е хубаво замислена още от самото начало, когато трафика минава през вашата машина, на практика вие можете да проследявате абсолютно целият трафик. И тук си говорим за Layer 3 трафика да го редиректнете вместо към Gateway, към вашата машина. Това на Layer 2 не е никакъв проблем да се направи. Дори на Switched мрежа не е никакъв проблем. Причината, дори в Switched мрежа, вие като сте физически в една и съща мрежа, т.е. не сте разделени от VLAN-и, на практика имате много лесен начин да кажете, окей, няма проблем, аз ще сложа, аз ще пингна, ето еди кой си адрес. Проверявате, няма го, не отговаря. Намирате всички адреси, които са във вашата мрежа и тези, които са живи в момента, и за тях си правите тула да ги флуди постоянно за MAC адреса на, за IP адреса на Gateway. И изведнъж вие ставате Gateway за повечето девайси в мрежата и вече почвате да ги подслушвате целият трафик. Другия вариант, който ви споменахме предния път като атака, беше да флудите MAC адрес таблицата на Switch-а с много MAC адреси, тогава той Essentially ще хвърля пакетите на всякъде. Сега обаче това очевидно е много тегава атака, т.е. постоянно трябва да флудите Switch-а. И не е хубаво, защото ще се отрази на перформанса на цялата мрежа. Обаче, ако флудите само една машина, т.е. ще изпращате Unicast адреси към една машина, в случая към Loki, нямате абсолютно никакви проблеми. Никой няма да заподозре до момента, в който някой не ти спидъмпне за ап. Добре. Съответно, така, като стана main in the middle, очевидно повечето хора биха желали да станат съответно рутера. Но има ситуации, в които вие просто бихте желали да получите трафика на даден хост. Неговия трафик да получите. И тогава, какво ще направите? Вече няма да флудите с ARP Destination хоста, ще флудите рутера си и по този начин рутера ви ще знае, че този хост се намира на вашата, и това IP се намира на вашата машина. И двата начина работят и на практика няма директна защита за тези неща. Хубавото нещо е, че вие можете много лесно да си направите, да си имплементирате защита, с която да кажете, аз искам ARP пакети с един MAC адрес хикс, да мога да получавам, т.е. може да не е хикс, може да кажете или с точно определен MAC адрес да бъдат лимитирани на N по секунда или по минута, или да кажете, искам на този интерфейс да получавам максимум N на брой пакета от тип ARP на секунда. С това нещо на практика ще лимитирате броя пакети, в момента в който стигнете повече от N, повече от N ще спрете да ги получавате. Проблема на тия две защити е, че е възможно да отрежете легитимен ARP трафик. Друго интересно нещо е, ако имате такава атака, е хубаво не и по някакъв начин вие да можете да разберете за тая атака, като двата ви варианта обикновено са на рутера си. Сега, визирайте, че аз говоря за рутери, които са рутери, които са не хардуерни, т.е. не Cisco, не Juniper, не Dell, такива неща, да кажем BSD, FreeBSD, OpenBSD, Linux, така нататък. На тези много лесно можете да сложите един rule, след rule, който ви е за филтър, да сложите един rule, който е за логинг.
Не ви го препоръчвам, но е възможно и да си логвате всички тия пакети, които флудят. Обаче като логвате, щом флудят, съответно ще генерирате и много логове. И моето решение в тази ситуация е обикновено да слагам веднага слагам accept за N на брой пакета, примерно 60 пакета в секунда, и следващия rule, който слагам в файло, е за дроп на пакетите. Тоест не слагам директен дроп в първия rule, а слагам дроп след него. И гледам бройката на дроп пакетите. И това нещо го ресетвам само на този rule, тая бройка ресетвам през известно време. И си правя едно скрипче, примерно веднъж на час или веднъж на ден, да проверява колко дропнати такива пакети има. В момента, в който се види такова нещо, че има дропнати такива пакети повече от N на брой, и си дефинирам N примерно повече от 100, скрипта автоматично пуска TCP dump на съответния интерфейс, само за ARP протокола, да видя кой се е бава на тая мрежа, да му видя MAC адреса. Тоя MAC адрес, като го лукъпна после в таблицата с MAC адресите, веднага знам дали е Станка, дали е Пешо, и мога да отида на неговия компютър и да му кажа 2-3 хубави приказки. Затова има и смисъл от всяко едно нещо тук, което ви говоря. Така. Някакви въпроси да имате за ARP атаки, за ARP като цяло. Така, освен ARP, тук има нещо, което просто не ми остана време да добавя слайда, имате и reverse ARP. Тоест, ARP беше, ако знаете destination на IP адреса, но не знаете неговия MAC адрес, т.е. да му откриете MAC адрес. Сега си представете, че знаете MAC адреса на дестинацията, но не знаете IP адреса. Т.е. имате обратното нещо. Reverse ARP се използва, когато искате наистина да правите Layer 2 ping. Т.е. вие можете да използвате ARP ping, само ако знаете destination IP адреса. Обаче, ако искате да използвате да направите Layer 2 ping, изцяло Layer 2, вие искате, бихте желали да изпратите ARP пакет с unknown IP destination, т.е. IP-то ви е 0000, и destination MAC адреса ви е този, който вие знаете, по някаква причина вие го знаете, и след това искате да получите отговор от това нещо. Отговора ще бъде вече с MAC адреса и IP адреса, защото съответно машината знае собствения си IP адрес и ще ви отговори с този IP адрес. По този начин изведнъж може да кажете, дори да не знаете на този интерфейс, представете си, че имате машина с 4-5 LAN карти, ако на тази LAN карта, към която сте вързани в момента, не знаете какъв е MAC адреса, грешка, не знаете какъв IP адрес има на тази LAN карта, обаче и знаете по някакъв начин MAC адреса, вие може да направите reverse ARP ping към тази машина и да ви отговори на практика с IP адрес и да го научите. Не казвам, че се ползва това нещо, просто казвам, че е възможно. Има тулчета за точно това нещо. Другото интересно е, че ARP, така както Ethernet като цяло, подлежи на спуфинг. Съответно, вие можете да спуфнете MAC адресите и да направите атака, която да изглежда на Layer 2, да изглежда все едно идва от друг компютър. Тоест, аз какво мога да направя? Да пращам ARP пакети към настанка компютъра, а пък да ги получава локи. Защо ще ги получава локи? Защото отговорите ще идват от компютъра на станка директно към локи всеки път, уникаст. Разбирате ли за какво говоря? Така, пак да питам някакви въпроси за ARP преди да продължа. Няма, сигурни сте. Добре. Така, Internet Control Message протокол. Този протокол се използва, за да може да дебъгнете какво се случва в интернет по принцип и за да може да разберете вашия интернет дали работи. Основната му работа е troubleshooting. Има имплементации на други неща върху ICMP, като например VPN-и върху ICMP, допълнителни някакви други дейта пакети върху ICMP, няма да казвам, има някакви proprietary протоколи върху ICMP, безумни неща, поради простата причина, че ICMP е протокол, който е един за машината. Какво се получава? Вие това ще го разберете с TCP UDP, така или иначе, но с
с IP като цяло, ако имаме една машина в интернет, то тази машина, поради спецификата на IP хедъра, какво се получава? Ако вие имате само Ethernet и IP хедър, всичко останало ви е дейта, нали така? Съответно, вие получавате IP пакети, обаче тези IP пакети могат да ви установят, да ви създадат само една единствена тръба. Една. Тоест, вие може да имате от една машина към друга машина връзка, но една цяла връзка и една единствена. Аз сега представя, че искаме да имаме 50 връзки едновременни, ами ние няма как да ги разграничим. И те точно там идват TCP и UDP протоколите. И на практика малко се обезмисля идеята да използвате ICMP като протокол за предаване на данните си, като вие на практика може да направите чист IP, вашия протокол да бъде имплементиран чисто върху IP. Няма нужда да слагате и ICMP header, че чак след това да слагате в payload на ICMP-то вашия протокол. Така, освен за да пингвате, обикновено ICMP като цяло се използва за да рутерите по пътя да ви кажат какво се случва. ICMP се използва от ping, ICMP се използва от traceroute и ICMP се използва от абсолютно всички девайси в интернет, без изключение, за да могат да ви върнат грешката. Например, ако на вашия компютър нямате отворен порт HIX, когато пакета стигне до вас за този отворен порт, ако не сте филтрирали incoming или outgoing реквестите, то вашата машина ще отговори с ICMP грешка. Всички тия неща, сега ще ги разгледаме, като цяло повечето неща, които може би сте виждали, destination unreachable, това се връща от рутер, когато съответния хост не е бил достъпен, т.е. пакетът е стигнал до рутера в мрежата, обаче рутера е пуснал ARP заявка да провери за този IP адрес, кой MAC адрес отговаря. И на тази ARP заявка не му е отговорил никой, съответно той няма MAC адрес към който трябва да изпрати пакета локално в неговата си мрежа и той ви казва Destination Host Unreachable. След това имате Time Exceeded. Предния път ви споменахме за TTL полето на IP пакета, като TTL полето се използваше да се декризва всеки път, когато IP пакета мине през някой рутер. Когато обаче пакета стигне рутер, при който това поленце става единица, се разбрахме, че рутера казва, че на този пакет трябва да се дропне, нали така? И освен, че го дропва, рутера ви генерира ICMP message обратно към source IP-то, което е изпратило този пакет, с който ви казва time to leave exceeded на този хост. Използва неговото си IP и генерира ICMP message. Освен това имате разни неща с това параметър problem, ще го разгледам малко повече в детайли след малко. И source quench, важното от този слайд е, че по принцип е deprecated, но все още работи в мрежата. Deprecated е 92-та година и след това 2002-та година, мисля, беше, или 2011-та, не съм сигурен, беше 6633. И двете РФЦ-та казват, че вече няма смисъл от това поленце. А пък какво е, ще видим нататък, като обсъждаме атаките върху ICMP. Така, да, леерите тук. На практика вече ICMP е посредата между Layer 3 и Layer 4. Защо е посредата? Защото той е на Layer 3, защото използва IP протокола. Съответно в този протокол се използва IP като носеща среда. Обаче не е Layer 4, защото не ви дава функционалност, която да ви дава мултипъл тръби между две машини, т.е. да може да определяте този пакет от коя тръба е точно. И точно затова е между тия две неща. Така. Отгоре, ICMP хедъра се дели на 4 части. Имате ICMP type, което е основата на какъв тип меседж изпращаме. За различните меседжи имаме различни видове кодове, като примерно имаме пинга, използва две неща. ICMP type 0 и ICMP type 3, 8. Така.
Request-а ви е 8, а reply-а ви е 0. Тези двете, не знам защо, но някои големи администратори, много ги е страх от тия два типа меседжи и затова ги забраняват. И съответно, когато вие правите, пуснете пинг на някъде, забележете, това го прави Windows by default, когато пуснете към него пинг, той не ви отговаря. Тоест машината отсреща, казва няма. ICMP е нещо подобно на ARP, само че нямате discovery на IP-та. Единствената му работа е да проверите дали отсрещаното IP съществува в момента някъде във вашата мрежа. Като за целта IP, както виждате, работи върху ICMP, както виждате, работи върху IP протокола. Аз имах един спор така с няколко по-разбиращи човека, които казаха, че ICMP е Layer 3 протокол и няма нищо общо с IP. Това, тая картинка ви го доказва. После ще ви покажа и TCP dump, в който ви гарантирам, че ICMP е вътре в IP хедера. След IP хедера. Така, след кода, който е, имате тайпа, който ви определя какъв ви е типа message, след това имате кода, който казва какво носи вътре в себе си и после имате checksum на тази част от пакета, след това имате date. Checksum-ът е на целия пакет, извинете. След това имате дейтата на ICMP пакета. Сега тук ще разгледаме няколко неща. Едното са Type Destination Reachable. Тук не, знам, че не се четат тия маничките, аз ще ви ги чета спокойно. Сложил съм ги колкото да може да ги видите, защото картинката е хубава. От всички, които съм намерил в интернет, тая е една от най-хубавите за ICMP. Така, значи, избираме си Type 3. И след това кода, който слагаме, е примерно Network Unreachable или Host Unreachable са първите два, 0 и 1. Важното тук е, че вие когато казвате на отсрещната машина, когато връщате вашия ICMP пакет, вие трябва да й кажете какво точно е счупено. И е хубаво да може да дефинирате какво точно е счупено, затова имаме различни кодове. Ако Destination е Net Unreachable, то тогава означава, че рутера поради някаква причина не може да достъпи цяла мрежа, тази мрежа, която вие се опитвате да достъпите. Каква е причината да ви върне тази грешка? Физическия линк, през който е казано, че тази мрежа се рутира, да кажем, че това ни е ETH2, физическия линк е затворен. Затворен. LAN кабел е скъсан, примерно, няма линк и така нататък. Тоест, рутера знае, че мрежата, към която вие изпращате пакета си, се намира може да се рутира от този рутер, обаче кабела към тая мрежа е скъсан и съответно тогава ви казва, че цялата мрежа не е достъпна. Ако все пак кабела е там, но само машината ARP респонса не се е върнал, то тогава трябва да ви каже, само хоста го няма. Вие може да сте направили пакет, който да е уникаст към едно IP, но рутера може да ви каже, че не е едно IP, а цялата мрежа е счупена. Което е удобно да го знаете, когато дебъгвате какво се случва с мрежата. Имате допълнително още едно нещо, което се нарича протокол Reachable. Да кажем, че вие изпращате пинг към отсрещната машина, като искате да проверите дали съответния протокол съществува от другата страна. Тоест, то няма да е пинг. Един друг софтуер се използва, HPing се използва за това нещо, но изпращате TCP пакет към една машина. Тази машина трябва да може да ви каже, че този протокол не съществува на тая машина. Представете си, че изпращате пакета към embedded device. Този embedded device не поддържа TCP изобщо. Този протокол не е имплементиран на тая машина. Съответно, тази машинка би следвало да ви върне ICMP грешка, в която трябва да пише протокол unreachable, т.е. на тая машина такъв протокол няма. Такова нещо може да се провери също и за други протоколи от по-високо ниво, на SCTP, DCCP и така нататък. Протоколи, които по принцип кърнела на съответната операционна система не имплементира. Под unreachable, това означава, че на отсрещната страна няма никой, който да слуша на този порт или този порт е филтриран поради някаква причина.
Предполагам, доста от вас са ползвали някакъв тип NetScan за мрежите и са виждали под филтър. Под филтър няма такъв месич. Има имате този под не ви отговаря. След това имате четвъртия фрагмент necessary, това ви е ясно какво е, надявам се. Source root failed, това след мъничко ще ви го обясня, ще обяснявам source rootinga. И destination host, destination network unknown и destination host unknown. Това е ситуация, в която вашия IP пакет е стигнал до този рутер, но този рутер идея си няма на къде да го пренасочи това нещо. В интернет такива грешки не се виждат. По простата причина, че такива грешки би следвало да се виждат само в мрежи, които не са свързани с интернет. Причината в интернет винаги имате дефалт рут на някъде. Тоест, ако стигне до вашия рутер, би следвало по някакъв начин този рутер да знае как да достъпи този IP адрес, независимо дали той се намира на него или някаква друга машина из мрежата. Така. 8 obsolete, destination network и host prohibited. Ето и тия двете са обикновено рутерите ги изпращат, когато се филтрира трафика към дадена мрежа. Рутерите, разбирате, тук вече под рутери трябва да имаме предвид всичко. Т.е. си скат, Juniper и глупости, всичко на едно, заедно с Linux и, не дай си Боже, Windows и BSD-та и така нататък. Тези грешки се свалят, когато вие филтрирате трафика. Обикновено това се случва, ако от вашата мрежа е имало флуд, и администратора на отсрещната мрежа иска да спре този флуд, той директно на Edge рутера отива и слага един null root или другия вариант е директно да сложи един филтър. Едно време филтрите бяха много скъпи за рутерите, т.е. да ви кажа около 99-2000 година, когато сложите няколко филтъра правила на рутера и му падаше с 50-60% перформанса на рутера за рутиране на пакети. Сега такова нещо вече няма, т.е. всички по-нови рутери могат да се филтрират съвсем спокойно, т.е. вече почвате да виждате по-често network и host prohibited. Така, да, след това имате network и host unreachable за type of service. Това е когато към съответната мрежа или host рутера е имплементирал quality of service. И съответно вашите пакети не стигат, защото в момента е пълен канала между рутера и съответната мрежа или хост. Така, и последното нещо е Communication Prohibited. Това също се използва за филтриране на трафика някъде из интернет. Това ви е само за Destination Reachable. Както виждате, имате доста други типове. Следващото нещо, което трябва да разгледаме за ICMP е редиректите. Само че за тях имам допълнително слайдче. Ето ви тук един пинг, това нещо се надявам, че всеки един от вас го е виждал, знае за какво става на въпрос. Пингът се използва за две неща, проверите машината дали отсреща ръб и второто е проверите колко бързо тя ви отговаря, т.е. с какво забавяне. Това е много важно, за да разберете дали ви е напълнена много тръбата. Когато ви е много напълнена тръбата между вас и другата машина, обикновено тия забавения скачат. Това ви е единия вариант. А втория вариант е тая машина да е наистина много далече. Сега, ако имате повече от една секунда от тук до щатите, най-вероятно някъде по пътя тръбата е напълнена. Но от тук до щатите обикновено имате 200-300 милисекунди забавяне. Тези 200-300 милисекунди за вас в момента от гледна точка на мрежа нищо не ви говорят, т.е. не ви пречат, не е някакъв проблем. Ама представете си, че имате 200-300 милисекунди забавяне в транзакция за запис на току-що взех $200,000. Това са 200-300 милисекунди промеждутък, в които той може да я изпълни няколко пъти. Не така. Съответно, имате проблем. Трябва да се знае, затова се ползва пинг. Имате допълнителни тулове, които много могат да ви помогнат за постоянен мониторинг на вашата свързаност. Единият тул се казва Smoke Ping. Изключително ви го препоръчвам, за да си обслужите на вашия гейтвей, между вашия гейтвей и машина, която постоянно искате да ви ръпне и да мониторате линка към нея. И второто нещо, между вашия гейтвей и ISP-то ви, т.е. на вашия гейтвей гейтвея му,
да проверявате дали поред някаква причина няма проблеми с линка ви. Това едно време много ползвахме за модемите, но искам да ви кажа, че все още е доста релевант за мрежите ни, защото по някой път, като се натовари много трафика, това, че вие имате VLAN, няма значение, защото 100 мегабита са 100 мегабита, не? Кабела си е кабел. И можете много лесно да кажете на съответния доставчик, че има проблем с вашата мрежа. Пакет лоса е другото нещо. Някои пакети може да не ви се върнат. ICMP протокола не гарантира, че някой че ще има ретрансмит на пакетите. И съответно, ако не ви се връщат някакви пакети, само част от някакви пакети, това означава, че има някакви грижи по мрежата. Пак обикновено това се дължи на запълване на канала или на некачествен канал. Имайте предвид на грешки по интерфейсите някъде. Така, в ICMP, когато използвате Echo и Echo Reply, всеки един пакет си има свой секвенс, за да може да знаете, тук е така, виждате пореден номер на съответния пакет. Така, тези поредни номера са важни, защото по някой път пакетите ще дойдат out of sync и другото, което е примерно като да кажем ви е бил down линка 10 секунди, за тези 10 секунди, ако вие изпращате по един пакет в секунда, вие ще изгубите 10 пакета и ще имате едно празно място, което вече ще знаете, че 10 секунди вие сте нямали свързаност. Анализ на тия неща, има тулове, които правят само анализ на тия неща, може да пуснете с постоянен пинг и така нататък. Дейтата в Echo Request Reply е обикновено garbage, т.е. там се запълва нещо, което обикновено е да запълни първите 64 байта. Обаче това не е гарантирано, че ще бъде 64 байта, защото вие може да го направите 65K Echo пакета. И обикновено като флудят децата, точно това правят, пускат един full ping с 65K пакети, при което вие изпращате изключително много данни по мрежата, светва порта на свича и отсрещната машина, ако може, получава, ако не, свой. Така, тия неща ги обясних. Така, да, важното нещо при Destination Reachable, при този тип меседжи е, че освен, че ви казва Destination Reachable, ви казва определен код, т.е. защо, в ICMP меседжа, т.е. след ICMP хедера, имате и допълнително IP хедера плюс 64 бита от оригиналния IP пакет, който ви е бил изпратен. Интересното тук обаче е, че тия 64 бита са малко така предефинирани през годините и в момента да го кажем, че са 567 бита или 576 бита, които се изпращат. Първите 576 бита от IP пакета заедно с неговия носещ пакет. Защо това е нужно? Защото има едни интересни атаки върху това нещо, които са TCP-RSET атаки. Ще говорим за тях малко по-нататък, но към момента ще ви кажа, че в този пакет, ако тук нямате TCP хедера заедно с sequence номерата от TCP хедера, отсрещната машина по никакъв начин не може да разграничи вашия пакет от всяка една друга машина в интернет. Имате проблемация, която означава, че аз като непознат за вас мога на всеки един да му дисконектна връзката към който иде компютър, който има в момента. Така, т.е. това увеличение на носещия респонса е нужно, за да може да се защитите от атаки. Т.е. да може вашата машина да провери дали това е спуфнат пакет или не. Така, първо да проверим. До тук някакви въпросчета? Няма. Добре. Следващото нещо, за което се използва ICMP е PAF Multiple Discovery. Не, Maximum Transmit Unit, ви го обяснихме. Идеята също ви обяснихме за PAF Multiple Discovery, то изпращате един пакет. Само че тук интересното е, че когато го изпращате, слагате на IP хедера, му слагате Don't Fragment бита и след това напълвате вашия
ICMP пакет с нули, да кажем, в дейтата до максимума, който ви трябва. Примерно за 1500 байта трябва да видите колко. 1400 и нещо там байта ви, ви остават, които вие трябва да напълните с нули. Когато го изплатите този пакет, на първото място, където има по-малък, трябва това нещо да се фрагментира, този пакет трябва да се фрагментира, това, което се случва е, че съответния рутер ви връща ICMP грешка. ICMP грешката е Type 3 код 4 и в нея имате IP хедъра на част от IP хедъра на оригиналния пакет, който вие сте изпратили. Така, като другото важно нещо е, че тук е така, имате и Next Hop Mutual, т.е. казва ви на следващия хоп какъв, какъв му е максималният Transmit Unit. При което вие следващия пакет, който изпращате, го намаляте до големината на Next Hop-а тук. Ясно? И така до момента, в който намерите минималния между вас и отсрещната машина. И по интернет така може да забележите и проверете на повечето места в интернет, че ви бъде 1500, но пробвайте да намерите машина, която не е с 1500 и това нещо е, точно с ICMP се прави и не е толкова трудно да се наблюдава, не, с един TCP dump, T-Shark, нещо такова. Така. Source Quencher принципно би следвало да бъде меседж, който ви се дава от рутерите, когато е пълен канала от другата страна, като идеята не е да ви каже, че е забранено в момента заради Type of Service, защото имате клос на този под, а да ви каже, че на този под, този под просто в момента е супер заед. Представете си един... Е, тук целият университет, си го представете, че върви през една едномегабитова връзка за Uplink и вие изпращате някакъв... някой изпраща пакет към вашия рутер, т.е. към рутера на университета, обаче от срещната страна, където е голямата тръба, доставчика на университета, рутера вижда, че е пълен канала, той е един мегабит е пълен и изпраща пакет, той генерира ICMP грешка, която е source quench. Сега, това нещо... Ви го казвам, защото очевидно сега това нещо може да се абюзва. Идеята на това е, че вашата машина, като види такъв отговор, би следвало да забави изпращането на пакети от всички, от какъвто и да е друг, независимо какъв е протокола, който е носен отгоре върху IP. Идеята е, че трябва да забавите изпращането на IP пакети. Съответно, това първоначално 92-та или 6-та година хората се сетили, че това не е много fair, защото всеки един може да почне да изпраща разни такива меседжи. И второто, изобщо статистически се доказало, че няма много голям смисъл от този меседж. И това е спрямо на деприкейтното, да кажем, но не изцяло. После 2002 или 2011, не съм сигурен пак, в 6633 предефинират функцията на Source Quench. Проблема обаче е, че на практика Source Quench все още се използва, имплементиране от хостовете. Съответно, имате една много приятна атака за мене. Аз мога да ви изпращам отговори, да ви спулфя всякакви IP пакети с ICMP в тях и това да бъде Source Quench. И съответно да ви намаля скоростта, с която ви изпращате. Няма да е скоростта, с която вие получавате, само скоростта, с която вие изпращате IP пакети. Само че аз като ви намаля скоростта, с която вие изпращате IP пакети, като научим сега какво е UDP и TCP, ще установите, че аз на практика специално за TCP и за всички connection oriented протоколи ви намалям скоростта, с която вие можете да изпращате също, не да изпращате, а и да получавате трафик. Не казвам, че го има имплементирано навсякъде, но да кажем, мисля, че в Windows все още работи. Така, Time Exceeded, това ви го обясних, защо се използва, как работи, обаче интересното е, че това се използва в друга системна команда, която със сигурност сте ползвали, това е Traceroute.
когато искате да намерите през кои рутери минавате в интернет, обикновено това, което се случва, е да пуснете пакет с Time to Live Exceeded, като вие увеличавате Time to Live от 2 нагоре. Първо слагате Time to Live 2 на вашия IP пакет и съответно вашия първи рутер ще ви върне грешка Time to Live Exceeded в момента, в който той рутира пакет. След това с 3, с 4, с 5, с 6, така до момента, в който стигнете отсрещната машина. С тези случаи забележите, че много рядко се случва в интернет да имате повече от 32 хопа, за да стигнете до отсрещната машина. В момента, в който стигнете мрежа, в която имате повече от 32 хопа, знаете, че вече сте стигнали някоя държава, дето нямат много интернет. Така, ето ви един traceroute. Тук важното нещо е, към Google е изпълнено това от Marla. Важното нещо тук е, че имаме -N, което казва Do Not Resolve IPs. Съответно тези IP-та тук, ето виждате, не са реалните резолвнати хостнейми. Т.е. вие трябва да проверите какъв е хостнейма на съответното IP. Но това ви казва, това е този рутер, това е този рутер. Това даже е моя рутер в момента, същия рутер съм зад него съм. Тия IP-та нататък най-вероятно вече са различни, защото от преди 2 години Trace Route, но ми показва, че www.google.com се е намирал през, 4, през 7 рутера от Marla. По този начин, вие знаете, Trace Route изпраща обикновено 3 пакета, съответно ви казва и забавянето за всеки един от тия 3 пакета. Забелязате ли това е тук? Това е грешка, която ви е генерирана, този рутер му е бил пълен канала. И то не му е бил пълен канал от гледна точка и на кабела, е бил пълен канал на толкова са го филтрирали. И са го филтрирали, специално това тук обикновено го правят на някои рутери, не знам защо. Филтрират само ICMP-то. Като го филтрират като бройка пакети в секунда. И пак казвам, не съм наясно що го правят, но го правят. И точно тогава виждате и такива ситуации. Така, ICMP параметър, да? За да въпросът е дали е задължително два последователни рутера да са винаги свързани, така ли? Не мога да те разбера. Не, мисълта вече, нали, всеки пакет може да е едно през различния рутер. Да. И реално това, през мен, може да означава, че ако бяха тия отговори, не е нужно два последователни рутера да са свързани физически. Ако гледаме тия въпросът е, че не е задължително два физически рутера, дали е задължително два физически два рутера да са свързани физически, така както са подредени. Дали е задължително? Да, задължително е. И ще обясня защо. Въпреки че всеки един от пакетите може да си избере различен рут, на практика ти първоначално си сложил TTL2, не е така? С TTL2, като си изпратил пакета, първият ти рутер, ето е този рутер, е видял този пакет, че не, направил го на TTL1 и ти е генерирал ICMP грешката, не така. След това TTL3, този рутер ти е генерирал грешката. Отиваме на TTL4, този рутер ти генерира грешката. Важното в случая е, че обратния път, тук не е записан в Trace Route, това ти е само forward път, т.е. навънка от тебе, през кои рутер минаваш. Обратния път, той може да бъде през друго място, може да не е ICMP грешката, която се генерира от този рутер, може да не минава по абсолютно същия път. Това по никакъв начин не казва, че тия двата не трябва да са физически свързани. Тези двата трябва да са физически свързани, за да могат директно да рутират трафика от едната към другата мрежа. Ясно ли? Защото ти казваш, че търсим и този IP адрес, аз не знам на коя мрежа, този трябва да знае към кой негов си рутер да го изпрати. Неговите рутери, този следващия, е задължително физически свързан към него. Иначе няма как да е. Все пак трябва да се обади от това посредател, защото минава през него трафика. Навръщане пакета, с Мънчко ще говорим за това нещо, как може да намерим
рутерите, през които е минал нашия пакет на връщане. Това не се прави с TraceRoute. TraceRoute е само от вас нататък. И TraceRoute е нещо, което обикновено показват по филмите, което е на пълното безумие, защото чакай. Ами то ще чакаш само ако имаш много бавна връзка, нали? Явно в филмите само на бавни връзки попадат. FairyTale, звездичките в TraceRoute означават, че съответното IP, знаем, че там има рутер, обаче съответният рутер е филтрирал ICMP трафика или просто не отговаря. Когато имате IP, но имате звездички след това, това означава, че по някакъв начин е успяно да върне ICMP reply, обаче само на един от трите ви пакета и съответно тук ще имате IP-то и ще имате един тайм, една звезда, втора звезда може би, или пък звезда, един тайм и още една звезда и така нататък. Идеята е, че това е request timeout. Отсреща никой не е отговорил. Параметър проблема е свързан с това, че съответния IP пакет е имал грешка. Дали не е бил правилно форматиран, дали чексумата му е била грешна, дали някои от полетата са били грешни, няма значение. Идеята е, че самия IP пакет е бил грешен. Или данните са излизали извън големината на пакета и така нататък. Все нещо е било щупено, когато се получи такъв пакет, не, което не е очаквано, но когато почнете да виждате такива грешки с параметър проблем, това означава най-вероятно, че имате хардуерен проблем. Не, аз тази грешка в друга ситуация не съм виждал, да ви се щупи IP пакет. Другото нещо, да, извинявам се, има и друга ситуация, това е когато имате настройка на филтрите, която е щупена, т.е. вие променяте по някакъв начин IP пакетите и просто всяка една ваша промяна е грешна промяна. Тогава ви се връща отсреща ICMP грешка с параметър проблем. Това е много рядко срещана грешка, но е възможно да видите. Така. Продължаваме нататък с редиректите. За да мога да ви обясня редиректите, ще разгледаме и тази схема. Имаме два рутера тук, рутер C и рутер B, които и двата са на 10.77.3 мрежата. Единият ни е с 253-то IP, другия с 254-то IP. Приемаме, че Tor, поради незнайна каква причина, няма да определяме в момента, изпраща пакетите за мрежа 10.77.5.0/24 през рутер C, а не през рутер B. Незнайно поради каква причина, просто изпраща пакетите към рутер C. Рутер C ще форвардне пакетите към рутер B, защото очевидно знае, не, рутера би следвало да бъде добре конфигуриран и да знае, че този трафик и трябва да отиде през рутер B. Обаче, освен това, рутер C ще генерира и една ICMP грешка, която е ICMP Redirect. С тази грешка, принципно, рутера би следвало да казва на хоста, че на съответно има друг начин да достигнеш този рутер, не този рутер, този хост или мрежа. Принципно това нещо се изпраща само от рутери. Не би следвало да се изпраща от хостове. И сега не ще не премислите тук. Следващото нещо е, че по този начин рутерите се опитват да апдейтнат рутинг кеша на хостовете. Това в 99% от случаите не работи. Тоест, когато се изпраща ICMP Redirect, хоста да си апдейтне рутинг таблицата. Това вече не работи по простата причина, че някой се беше сетил едно време, че това е проблем. И съответно, освен че е проблем, е и лесен начин да станеш main in the middle. Просто като кажеш, да, ама по-добрия начин, за да стигнеш и тая мрежа и да използваш мене. И точно поради тази причина, това наистина вече не работи на нито една нормална операционна система. Обаче, винаги може да тествате embedded device-те, защото embedded device-те в тази ситуация може просто с
ICMP Redirect да си апдейтват рутинг таблицата, защото те нямат директен контрол върху рутинг таблицата си по друг начин. Съответно, разни други по-странни девайси, като например Ethernet термометър, Ethernet ключалка и разни други такива неща, Ethernet алармена система, някакви такива неща, примерно wireless камерка, въобще доста други такива девайси могат да имат този проблем. И съответно с ICMP Redirect вие да може да им промените рутинга целия. Така. По принцип, когато виждате ICMP Redirect, това трябва веднага да ви навежда на мисълта, че някой не си е свършил работа както трябва при конфигурирането на мрежата на вашия хост. В някои случаи това може да не е проблем на вашия хост, да е проблем на рутера, то тогава някой наистина не си е свършил работа на гейтвейте ви и трябва да си поиграете малко да ги оправите. Важното е, че в ICMP Redirect ви връща първо Gateway IP адрес, т.е. адрес на който на по-подходящия ви гейт за съответния IP пакет и освен това ви връща информация с IP хедъра плюс 64 бита от оригиналния IP пакет, който е дошъл към вас, към този рутер. Т.е. ако излизаме от тука, това ще бъде IP-то на то 10.77.3.12 плюс 64 бита от протокола, който се носи в IP. Примерно, ако сте изпращали UDP, това ще бъде UDP header. Ако сте изпращали ICMP, ще ви върне и ICMP header. Имате едни неща, които се наричат router advertisements и solicitations. Идеята е, че когато имате мултикаст, значи предния път обяснихме отгоре мултикаст, имате едни мултикаст адреси. Тия мултикаст адреси обаче всяка една машина ги обяснихме, че магически знае в кои мултикаст групи работи. Точно ICMP се използва, за да може всяка една машина в мрежата да разбере в кои ICMP групи участва, като solicitation-а е на практика изпращането на пакета от хост машината към мрежата, за да пита в тази мрежа има ли рутери, които позволяват мултикаст рутинг. И също да кажа, че съответният хост иска да участва в мултикаст групи. Интересното тук е, че когато ребутнете една машина, първото нещо, което тя прави е да провери за мултикаст, ако имате enable над мултикаст, да провери дали някой има мултикаст в тази мрежа, като изпраща solicitation. След това, по принцип, рутерите при известно време трябва да почнат да изпращат, те регулярно изпращат advertisements. Тези advertisements са за тази мултикаст група този адрес, за тази мултикаст група други адрес и така нататък. И всеки, който иска да участва, вече просто се записва кой адрес, коя мултикаст група. Така. Mask request reply, не се спомням какво сме имали предвид. Timestamp request. Принципно ICMP-то ви позволява да проверите часовника на отсрещната машина. Тези лично аз бих ви препоръчал timestamp и information request-ите да ги забраняват като типове ICMP. Защо? Защото издават прекалено много информация за вашата система. Таймстампа специално казва колко ви е часа. Аз като го правя през известно време, като се сметна и колко ми е забавянето на пакетите, мога с относително висока точност да разбера какъв е часа на вашата машина. Сега, от тук нататък важното е, че часовника е изключително важно нещо за генерирането на допълнителни неща, като например сертификати, генериране на рандом числа, генериране на sequence номера и така нататък. Съответно, какво се получава? Аз като знам вашия часовник, мога да си и знам и алгоритъма, който използвате за генериране на рандом числа или на секвенс номера и така нататък, аз много лесно мога вече да предикна и да измисля какъв ще ви бъде пакета, който вие ще изпратите, когато някой ви изпрати на вас пакет. Не, с какъв секвенс номер ще бъде. И съответно,
аз мога да направя много интересен трик, при който аз да форджна пакет, който излиза със същите неща, като ваше, със същите параметри, все едно е излязъл от вашия компютър. И да бъда на 10 000 км от вашия компютър. По никакъв начин това няма да ми пречи. И това е само с таймстамп. С информейшена не си спомням каква информация допълнително ви даваше това. Така, някакви въпроси, но тук ISMP. Няма. Добре. Колко е часа, бе, хора? 6.24. Не, 6.24, сигурен си. Колко? А, добре. Това е то на друг компютър, съм виждате. Така, ако нямате въпроси за ICMP, следващото нещо е да ви разправим малко за атаки за IP. DHCP няма да обсъждаме днес, защото няма да остане време. Нямате въпроси. Добре, това са атаките, които ще разгледаме. По принцип, върху IP има доста атаки. За мен лично двете най-опасни са IP spoofing-а и fault amplification атаките. И сега продължаваме нататък. Resource exhaustion, това нещо ви го обясних за таблиците. Едно от важните неща при това може би трябваше да го сложа в слайдовете за АЛПА. Важното тук е, че освен напълването на таблицата, има рутери и свичове, които могат да бъдат техните буфери, това, което ви обясняваше Штери, че има буфер, в който се държи информацията преди тя да продължи нататък. Те са и Layer 2, и Layer 3 буфери. Т.е. информация за буфери, които държат само информация за Layer 2 хедъра и буфери, които държат информация само за Layer 3 хедъра. При рязко изпращане на много пакети, единият ви вариант е да напълните този буфер мигновенно, при което процесора да се задъха изключително много за изваждане на тази информация от буферите. Другия ви вариант е да получите да запълните вече на Layer 3 само на IP буферите, като вие изпращате пакети с много фрагменти, т.е. бърст, но с много фрагменти. Изпращате пакет, който примерно е с 10 000 фрагмента, то в една такава ситуация целият пакет ви обясних, че той трябва да се събере на рутера и чак след това да се изпрати нататък. Освен ако рутера няма някаква друга, няма някакъв друг начин за предаване на информацията, но в повечето случаи той трябва да събере целият пакет и чак след това да го изпрати нататък. При което вие може да запълните буферите. И един друг гаден трик на това нещо е, че вие може да запълните буферите за фрагментирания пакет на половина. Тоест, вие може да кажете, пакета ми е от 10 000 буфера, от 10 000 фрагмента. Рутера ще каже, няма проблем, аз ще запазя 10 000 буфера за тебе и ще продължи с следващите IP пакети. Той ги запазва, ама вие кога ще изпратите следващите? Това е интересната атака също. Това много зависи от вашия рутер, но все още има рутери в интернет, които са вълнерабъл на този проблем. И тия рутери обикновено са точно на края, преди съответната машина. Което е много интересно, защото това се получава или то е или рутера, вашия рутер, който вие достъпвате, или рутера от другата страна, на другия край на връзката. По средата рутерите, тия рутери обикновено нямат този проблем, но останалите имат този проблем. Така, реасембли буферите също много голям проблем са и на хостовете. Имайте го предвид, че вие, ако всички рутери по пътя нямат проблем с буферирането и изпращането на тия фрагментирани пакети, представете си сега, че имате машина с 200-300 мегабайта RAM или embedded device с толкова RAM. Това нещо, дори и всичката RAM да му я заделите за TCP буфери, за IP буфери, на практика аз трябва да изпратя просто достатъчно много фрагментирани пакети, защото вашата машина така или иначе трябва да събере вече абсолютно всички фрагменти, преди да може да ви даде на по-горния слой да ви извади данните от този IP пакет. Не така. И имате този неприятен проблем, че тя наистина трябва да задели за всеки един такъв IP пакет, трябва да задели място. Вие да генерирате фиктивен и несъществуващ IP адрес и пакет с този IP адрес,
е нулев проблем за вас и нулево натварване, защото вие не заделяте буфери за него. Вие просто създавате директно пакети на етернета си или на wireless, няма значение. При което от другата страна обаче тя си мисли, че това е стандартна конекция и това е проблем, защото може да изядете цялата RAM на машината или най-малкото цялата RAM заделена за кърнела на съответната машина. И Linux и Windows са съфървали от това нещо и все още съфърват в някакви ситуации. Фрагментираните пакети не са много удачни. Даже на много места има хоста директно забранява фрагментирани пакети. Има такива ситуации. Хоста или някой рутер по пътя ви да ви забрани фрагментирани пакети. Това го правят от гледна точка на security, но не е гарантирано, че ще се защитят. Ще спестят тая атака. Някакви въпроси тук? Добре. Ботълнеците е очевидни. Бавни карти, това не е много очевидно, но ако вземете една 10 гигабитова карта, това не означава, че ще получите 10 гигабита. Същото важи, ако вземете една 1 гигабитова карта. На една 1 гигабитова карта имате разлика като брой packets per second, аз това ви го обяснявах още на Layer 2, която е от 50-60 хиляди пакета в секунда до 1 000 000 пакета в секунда. Не е 1 000 000 грешка, ама да кажем, че е около 800-900 хиляди пакета в секунда. Което е много голяма разлика в зависимост от това каква точно LAN карта 1 гигабит сте си купили. И след това имате абсолютно същото нещо за 10 гигабита. Освен пакет per second имате и какви възможности имат съответните LAN карти. Всички нови LAN карти поддържат в чипа си някакви готини неща, като например Ethernet header checksum, IP header checksuming, дори имат някои TCP header checksuming и UDP header checksuming. Тия неща означават, че LAN картата в себе си има процесорче, което може да обработва тия неща. Обаче, тия неща, за да могат да се обработват, очевидно има и памет, която трябва да държи съответната информация. И тая памет, очевидно вече има един друг проблем, може да я напълните. И другото, което е, може да ви е така направена атаката, че тя забавя само тия процесора на самата LAN карта. В момента, в който пакета стигне до кърнела, той да не е бавен пакет. Обаче преди това той стои по-дълго време в LAN карта. Ако може да накарате този пакет да стои по-дълго време в LAN картата, имаше такива атаки точно таргетът срещу определен Ethernet девайс, точно определена LAN карта. Готиният трик на тази атака е, че след като изпълниш, LAN картата е забила. Буквално. И единственият фикс за това нещо беше да ребутнеш машината. И то не е само да ребутнеш, не е просто да натиснеш бутончето. Да я ребутнеш като я power off-неш и 10 секунди по-късно да я power on-неш. Причината, тя ще се изчисти буфера, да падне паметта, която е била заета вътре в паметта на LAN карта. Защото вие, ако само натиснете reset бутончето, на практика паметта все още е под захранване в тази LAN карта, защото самите LAN карти стоят винаги под захранване по принцип. И заради един ефект там power over, wake on LAN, не знам дали сте го чували, но точно заради това нещо LAN картата стои постоянно под захранване и тъй като е постоянно под захранване, reset бутончето не върши никаква работа за фикс на този проблем. Бавни хостове. Това вече е очевидно. Ако ми е бавен компютър, когато го нафлудя с много пакети, той ще стане още по-бавен. И в някой случай може и да забие. След това бавните процесори на рутери, това е абсолютно същия проблем, като при свичовете, ако имате бавен процесор на рутера, ако му изпратите прекалено много пакети, в един момент от времето, той ще почне да генерира ICMP грешки или даже и за това няма да му стигне процесор и просто ще спре да предава бързо пакети. Той ще хваща от буфера си, а вие ще можете като напълните този буфер, ще можете просто да изпращате по-малко пакети вече и да получите абсолютно същия ефект. Защото вие на вас ви трябва просто да запълните максимума, който може. Максимума брой пакети, които могат да се обработват от рутера ви наведнъж. След това имате вече още една атака върху рутерите, която е да прецакате
пътя, който се избира, като да кажем напълните бързия канал и тогава всички пакети ще се опитват да минават през бавния канал на този рутер. При което не е очевидно, всички ще бъдат забавени, не само вашия трафик, но всичко. Така. Някакви въпроси тук? Това нещо? Не се сещате за други bottlenecks да съм пропуснал? Добре. Така, след това бъговете в самите рутери. Тия тук са до безкрай. Тоест, ако тръгнете да ги вадите, отидете на securityfocus.com и изберете Cisco или Juniper или на Allied Telesy или каквото и да е нещо, някакъв провайдер на такива девайси. Изберете си каквото и да е и просто штрихнете сърч да видите за какво стана. Изключително много проблеми и то проблеми от всяко естество. И тук сме описали IPR протоколите, грешно имплементирани. И представете си на Foundry един проблем, при който когато изпращате повече IP пакети с странни функционалности, като например на TOS полето се използва, в Options полето имате някакви нестандартни, т.е. стандартни подъфът са неща, но неща, които те не са имплементирали, защото по принцип не се виждат такива неща в интернет. И когато крафнете тия пакети, целият рутер умира. И умира по един много интересен начин, той спира просто да процесва IP. И машината е up, вие на конзола даже може да се вържете на нея, обаче нищо друго не е. IP пакети не минават, защото се чупи целият IP стек. И това е грешна имплементация вътре в кърнела на съответното нещо. Същото важи за ARP. Същото важи за рутинг протоколите. При рутинг протоколите даже има по-гадни неща. Сега, за рутинг протокол ще говорим следващия път, но основното нещо е, че за тия трите описани тук, те са стандартни с целия интернет. Ако не си ги имплементирал правилно, можеш единия вариант да щупиш самия рутинг протокол, т.е. имплементацията на рутинг протокол да е щупена и тогава, когато аз ти изпратя информация за промяна на рутинга, рутинг таблицата вместо да се апдейтне изцяло да се кръпне. Същото важи и за OSPF, за BGP. Другия вариант е да изпращате достатъчно много пакети, които да са сложни за генериране на отговор. При което, когато се натовари машината, тя може да почне да връща грешни ICMP-та. Други варианти са на DHCP сервера, DHCP Relay Agent и на DHCP клиента да имате проблеми в самите софтуери, при които можете да достигнете до вариант 1 да му вземете IP-то, вариант 2 да му дадете грешна информация, вариант 3 да му щупвате хоста, да щупвате сървъра. Сега, вече като говорим за сървъри, SSH, Telnet, SNMP, HTTP, Radius, така нататък, другите буквици, дето сме описали тук, Echo, Chargen и Finger, всички тия сервиси, те работят под някакъв юзър на локалната машина. Ако ви успеете да ги щупите, може да се вържете на локалната машина и след това вече, щом сте на локалната машина, най-вероятно може да правите разни други неща. Някои от тия сервиси работят с административни привилегии, съответно вече може да пипате рутинг таблица и така нататък. Тоест, атаките тук са вече безброй. Така, грешни конфигурации на рутерите. Много често се случва в интернет да имате едно нещо, което се нарича IP loop или да лупне с мрежата. Какво означава това? Еми означава, че аз съм администратор на два рутера, вашия пакет влиза през единия рутер и аз му казвам, да, ама този пакет трябва да отиде през и този рутер, другия мой рутер. И аз изпращам пакет. На другия мой рутер му казвам, да, ама този пакет трябва да се върне в първия мой рутер. И така тия почват да си въртят този пакет. И така, колкото могат, докато стигне TTL value-то. В момента, в който стигне TTL value-то, един от двата вече ще се генерира ICMP грешка. И тази ICMP грешка ще се върне наобратно. Това е грешна конфигурация на рутера. Втората грешна конфигурация на рутера е грешка, човешка грешка пак, но е много неприятна. Тя се използва при една атака, която се нарича Smurf атака и се използва нещо много тривиално. Когато обяснявахме IP, обяснихме, че имате мрежов адрес,
и broadcast адрес, не е така? Broadcast адреса е много интересен, защото вие може да го използвате ремотли. Значи аз се намирам тук в България, знам broadcast адреса за машина, която се намира в щатите, мрежа, да кажем една слеж 24. Тук това някъде го имах записано. Да, ето е това нещо. Изпращам го към рутера на тая мрежа и това, което се случва е, че този рутер, виждате, че това е, два ли виждате, но ще ви го прочета, 1.1.1.255 е адреса, към който аз изпращам пакета. Тоест, това ми е мрежата 1.1.1.0/24. И когато аз изпратя пакета, IP пакет, към broadcast пакета за broadcast адреса за тази машина, за тази мрежа, това, което се случва е, че в момента, в който стигна физическата мрежа, рутера, който е към физическата мрежа, този един пакет, който аз съм изпратил, се изпраща на абсолютно всички девайси в тази мрежа. Много красиво. Сега, защо това е красиво? Защото аз е тук, когато си изпращам пакета, фолджвам едно IP, избирам си IP-то на машината, която аз искам да фолди. И какво се получава? Аз изпращам едно пакетче и 240 машини отговарят за това пакетче, само че отговарят на другия. Аз сега си представете това нещо, като намеря няколко е такива по-големи мрежи в интернет и само го изпратя, ама да не е на 224. Аз сега си представете, че го направя на 1.1.255.255. А сега, хващате ли за какво си говорим? Проблема на тази атака е, тази атака се нарича Directed Broadcast, т.е. не, това не е, механизма се нарича Directed Broadcast, а атаката се нарича Smurf. Идеята на това нещо е, че в момента, в който рутера види такъв пакет, който е на външния му интерфейс, не, очевидно това му е външния интерфейс, а не е локал интерфейс от тази страна, той трябва да направи всичките тия 254 пакета и да ги изпрати. Разбирате? Но това е настройка на рутера. И тая настройка би следвало да бъде направена така, че това нещо да е изключено и да не се използва, защото се използва точно за тази атака. 2000-та година, 2002-та година, изключително големи части от интернет паднаха заради това нещо. Защото не беше много трудно да си напишеш софтуер, който да ти енумерира, не, да ти намери мрежите в интернет, които отговарят на това нещо. Не, аз ще флудя себе си веднъж, не, с един пакет. Ама когато флудя някой друг, искам да му спра интернета, няма го флудя с един пакет. Не. Очевидно ще изпратят 10, 20, 100 000 пакета. И това вече е интересната част, която е изключително проста атака. Така, IP Redirect. За IP Redirect да ви обясня. В принцип идеята е, че ако можете да по някакъв начин да промените рутинг таблицата на дадения хост, IP Redirect са вашия приятел в този случай като атакуващ. Ако виждате IP Redirect, трябва да се оправяте с тях. Бъгове в хостовете. Проблема там е, и тук нямаме картинки, нямаме слайдове други, защото на практика бъгове в хостовете е без край и ще продължава да има такива. Проблема е, че едно време тези бъгове бяха в Windows, в BSD, в Linux, в macOS. Сега обаче на практика тези бъгове са в N на брой девайси, които ние виждаме на Ethernet. Защото този девайс, дето вие сте си го купили за $15 от китайците, знаете ли кой му е писал IP имплементацията? Ами ако са е крали хубаво, не, ако са е крали хубаво от BSD, това ще бъде много хубаво. Обаче ако е крал на 50% и другите 50% са били баш най-важната част за имплементиране на добър IP стек, вие на практика имате толкова много проблеми, че вие все още не знаете колко са, което е по-тъжното на практика, но атакуващия ще провери колко са и ще ви покаже. Тоест всичките ви embedded девайси, вие лично трябва да намерите тулове и атаки също върху IP стека и да си ги проверите, когато искате да сте сигурни, че този IP стек работи. Тук си говорим дали за малки рутерчета, аз примерно имам едно рутерче, ето е два по-голямо от палеца ни, което е много хубаво рутерче,
Обаче това дото е, че на практика вътре имплементацията на софтуера не знам каква е и просто не искам да знам. Точно за това си говорим. И такива неща, като ви пуснете в мрежата и вече не знаете какво може да се случи. Грешните конфигурации на хостовете могат да доведат очевидно до проблеми в мрежата от типа на откраднато IP, това, което ви говорих за RPing-а, две машини да бъдат с едно и също IP. И в общи линии другото нещо е да имате забит ARP, това, което ви казах, статичен ARP на вашата машина. И примерно IP адреса на гейтуя ви е 10.2.0.1 и то е на завършва на MAC адрес, който е B2. Вие сте го забили обаче на MAC адрес, който завършва на A1 и на практика това означава, че вие сте сменили гейтуя си преди една или друга причина, обаче вашата машина никога няма да стигне този гейтуя преди същата причина. Същото важи, когато си забиете статично MAC адреса към някоя друга машина в мрежата, очевидно. Така, някакви въпроси до тук? Нямате. Добре, source routing-а. Ами, имате възможност да използвате ICMP пакет, с който да му кажете през къде точно искате да мине вашия рутинг. Тоест през кои точно рутери. Двата ви варианта за source routing са strict и loose. Strict означава, че вие трябва да опишете точно кои рутери, през точно кои рутери искате да мине този ICMP пакет. А loose означава, че вие казвате през кой рутер трябва да мине, като едно IP, а пък как ще се стигне до този рутер не казвате, съответно вие просто определяте през кой рутер не и къде трябва да мине. Ако да кажем имате една мрежа, в която имате повече рутери, дайте да нарисувам нещо сега набързо. Сега, тук ми трябва Cisco Network, да, едно рутерче, ето ми едно рутерче. Така, правим мрежата последния начин. 1, 2, т.е. така ще го направим. Така, ето ми го единия компютър, ето ми го другия компютър. Да кажем, че мрежата минава от тук, така, през тия двата до този компютър. Не, няма да рисувам чертичките, защото няма нужда да не се бавим. Важното нещо тук е, атакуващия с source routing-а може директно, може или да каже стриктен source routing. Трябва да минеш през този рутер, трябва да минеш през този рутер, през този и през този, за да стигнеш до тази машина. Или може да каже, аз искам да минеш само през този рутер, за да стигнеш до тази машина. При което всички останали рутери по пътя трябва по някакъв начин да резолвнат този рутер, къде се, не, пътя си до този рутер и да изпратят пакета през него. Тоест, ако се случи така, че пакета мине през този и стигне до този рутер, този рутер, въпреки че може директно да достави пакета, трябва да уважи source рутинга и съответно е тук и така, ще пусне пакета към този рутер, чак след това към към тази машина. И в двата случая, и с статичен, и с стриктен, и с лулс, и в двата случая вие може да опишете какъв source рутинг има. И през кой рутер искате да мине. Това нещо се използва в ICMP, за да може да кажете, за да може да запишете. Грешно се изразявам. Имате възможност с това да определите пътя, а ICMP се възползва от една допълнителна функционалност в протокола, която е Record Route и може да ви запише пакета през кои gateway е минал. Значи тук не бях направил обратното, т.е. един trace route. Но това ще може да забележите, ако бях направил трейс рута, щях да видите, че
рутерите, през които аз се връщам, IP адресите им, не са същите, които отговарят на Trace Route, т.е. това, което ме пита преди малко. Trace Route, като мине, минава през един път, а пакета на обратно се връща през друг път. И това е, тук може да го видим, на отиване към DIRBG, минавам през тия неща, на връщане, забележете, той тук се вижда, извинете, ето тук е, така се вижда, че на връщане пакета минава през съвсем друго място. Този IP адрес не е, е този IP адрес. И минавам през още един рутер, забележете, ето на практика аз не съм го видял, че е между мен и тая машина. На връщане минавам през още един рутер. Този начин можете да ги откриете такива неща. Record Route, по принцип, това е нещо, което почти никой не използва. И за съжаление е много тъпо, че не го използват, защото точно с тази функционалност може да намерите дали има някой main in the middle между вас и вашия gateway, който ви очаква. Факта е такъв. Така, IP spoofing. Защо? Първо, spoofing, знаете ли какво значи? Някой да не знае кой значи, не какво значи, може да си дигне ръката. Добре. Значи тогава обясняваме. Spoofing означава аз да си избера някакво IP, което може да е дигнато в интернет някъде, без значение, и да си го сложа на моя компютър и да почвам да изпращам пакети от него. Това е най-лесният начин за spoofing. А втория вариант е, който е по, който се използва при атаките, е аз да си избера това IP, да отворя roll socket директно към Ethernet, към LAN картата ми и да почна да бълвам пакети с това IP. Оттам нататък проблема на това нещо е, че веднъж като си спуфна този пакет и го изпратя, всички рутери по пътя, тъй като той е валиден IP пакет, всички рутери по пътя ще го рутират този пакет. Проблема на това нещо е, че имаме, когато се появи, на практика ти не можеш по никакъв начин да го лимитираш. Ако си на получаващата страна на тая атака с спуфнати IP-та, ти изобщо си нямаш откъде са дошли. Те може да са дошли от съседчето, от съседния компютър, но тъй като са ротирани от 11 рутера по пътя, ти идея си нямаш откъде идва. Другият трик на спуфнатите пакети е, че по принцип имаме едно RFC, което тук 5927, което описва много добри практики за какво трябва да правите на Edge рутерите си, обаче не го правят хората. Като например, тук сме описали Edge Filtering по RFC 1918. Това означава, че мрежите, които са описани в RFC 1918, 192.168.0.0.16, 172.16/16, 10.00/8 и 127.00/8. Всички тия мрежи не би следвало да се ротират отвън ваше, извън вашия домейн, извън вашия доставчик. Тоест, ако аз съм доставчика ви, в момента в който вие стигнете рутер, мой рутер, аз би следвал да ви дропя тия мрежи. Обаче тъпото е, че примерно в България доставчиците използват точно тия мрежи и изобщо не се сещат, че на Edge, техния имидж вече, би следвал тия мрежи да ги филтрират. И другото нещо, което не правят е Unicast Reverse Filtering. И то е, ако аз имам една мрежа, да кажем моята мрежа 85.14.00/19 и тия всички 8000 IP адреса, тази мрежа, когато знам, че тази мрежа се намира само в моя доставчик, само за мен е даден. Когато аз изпращам пакети на Edge рутерите ми, би следвало винаги да правя филтър, така че ако пакет излиза от моята мрежа, дето не е от тази слеж 19, която тук що ви казах 8.5.14.00, на практика знам, че този IP пакет не ми принадлежи, не се очаква да дойде обратно при мен респонса на това нещо, съответно не би следвало да го изпращам. Факт, това нещо не се прави. Ако го правяха, IP spoofing в интернет нямаше да съществува. Изобщо. И щяхме да сме се решили проблема отдавна.
Проблема е, че ако се сложи този филтеринг, пък се нарушава една друга интересна практика, да имаш multi-homed машина, т.е. да имам машина, която едновременно има връзка към един доставчик и към друг доставчик, и когато пакетите ми паднат, т.е. кабела ми падна от единия доставчик, аз да мога да изпращам с абсолютно същия пакет, който не, с абсолютно същото IP, което не принадлежи на първия ми доставчик, да мога да изпращам пакети. Причината за това нещо да... Проблема е, че всички доставчици искат да кажат, абе да, ние можем да го предлагаме това нещо, но в същия момент не желаят да имат maintenance cost-а, който представлява това нещо. Тоест, всеки път, когато един нов клиент се появи и той е multi-homed, те трябва да се апдейтнат мрежата, конфигурацията на мрежата. Те не желаят да правят това нещо. Тоест, от мъзъл на мрежовите администратори се получава това да нямаме IP spoofing protection и освен това, ами не, като не правим едното, за какво да филтрираме и RFC 1918 адресите и лобъка и мултикаста и така нататък. И точно за това пък мултикаст, примерно, не е много разпространен в интернет. Защото в момента, в който ти кажеш, аз искам мултикаст и доставчикът ти казва, да, аз ще направя мултикаст, ама само в твоята мрежа. И ти ако му кажеш, да, ами ако аз искам мултикаст в интернет, и той каза, не, защото мултикаста в интернет означава той да направи добър филтър на мултикаст пакетите, които той ще получава, за да не си направи някой мултикаст сторм вътре в неговата си мрежа. И това е изключително голям проблем с това нещо. Сега, уникаст е върз пак форвардинга и филтъринга, защото зависи на коя фирма го имплементирала, се казва различно. Това нещо представлява чек. Когато един вариант е стриктен, при който вие трябва да кажете, когато стигнете на Edge рутера, който е, се очаква да физически да достъпва съответния хост, на практика на този рутер, ако в неговата рутинг таблица нямате описано това IP или мрежа, той ви казва, на мен не ми пука, аз няма да го рутирам това нещо. Като това не е задължително да ви е на Edge, може да ви е някъде по средата, въпреки че уникаста обикновено е на Edge. Уникаст е върз пав филтеринга, се имплементира на Edge. Другия вариант е rules, при който вие казвате, аз искам да има, на този рутер трябва да има или описан или описан IP адреса или мрежата, към която се грешка, от която пристига пакета. Значи ревърса е от. Нека да погледнем картинката. Ето е така. Ето ни го е този рутер. ORPF-а се имплементира от тая страна, т.е. от където ви влиза от към интернет, като се проверява при стриктно, когато ви е стрикт, се проверява на входа на този интерфейс, имаме ли описана мрежата или хоста, от който получаваме пакет. Rules е, може да не е описана тук, може да имаме и Default Gateway, през който да получаваме трафика и също да също да пуснем пакета. ORPF-а много рядко се имплементира. Така, нещо друго тук? Няма. ICMP атаки. ICMP атаките, първото ви е на Main in the Middle, като изпращате редиректи. Това ви го обясних. Това с Unreachable е много тарикатското нещо. С ICMP пакет вие може да убиете сесия от четвърти слой. Какво означава това? UDP, TCP, SCTP, DCP, намайкаме и така нататък, PPP. Така, идеята на това нещо е, че вие в ICMP протокола може да кажете, че съответната дестинация е Unreachable, като вътре във вашия ICMP отговор сложите IP хедъра, който е IP хедъра, на който се очаква, нали, да бъде на отсрещната страна, и също сложите TCP хедъра или UDP хедъра или там каквото ви е, да UDP няма смисъл, защото той е connection less, но на TCP хедъра с точния sequence номер, с точния порт, и когато ви изпратите това на машината, на едната от двете машини, на практика другата машина ще каже, той отсреща не ми отговаря,
Ами що не ми отговаря, значи е дропнал connection-а и някакъв рутер по пътя ми обяснява, че наистина не мога да се свържа с него. Ами значи аз ще се дропна connection-а към него. Това нещо може да го изпратите и към двата хоста или да го изпратите само към единия, така че той да си мисли, че е затворил connection-а и вие да го грабите от този connection, като почнете да изпращате вместо него отговорите вече към другата машина. Другото интересно нещо в тази ситуация е, че вие можете, освен да убиете сесията, убиването се използва, за да може да използвате другата атака, която е TCP hijacking, която ще учим като минем TCP протокол. Другият тарикатски номер е да изпращате ICMP грешки, които нарушават Path-Matal Discovery механизма. С които вие казвате, да, ти знаеш, че тук канала е един много мъничък и по този начин да забавите предаването на данни по този канал. Забавянето на данни може да ви е нужно, за да можете да декриптирате информацията, която минава по този канал. Така че идеята на тия атаки е да ги комбинирате заедно с някоя друга атака, обикновено. Така, задължително прочетете това RFC 5927. Изключително добро. Там ще научите сигурно повече, отколкото аз мога да ви разкажа. Така, няма въпроси явно. Така, следващото нещо, очевиден флут. Можете на IP, с IP, може да направите чист IP флут или ако желаете, можете да направите ICMP флут. Както пожелаете, в двата случая пакетите ви ще бъдат ротирани и ще стигнат до другата страна. Другият тарикатски номер е да изпращате малък ICMP пакет и да очаквате по-голям отговор. Като вие направите вашия малък ICMP пакет, вие постоянно спулвате IP пакетите, IP-тата с които вие го изпращате и го изпращате към различни машини. Очаквате отговора да е по-голям от това, което вие изпращате, при което вие правите amplification атака, т.е. умножавате отговора многократно спрямо това, което вие сте изпратили към трета страна по атаката. Amplification атака, която ви показах с Directed Broadcast. И някакви други въпроси тук? Няма. Ни дъхът се пъде следващото, обаче ще го обяснявам следващия път. Добре, този път домашно май... няма да ви сложа. Ни секунда само да прегледам. Генерирайте пакети с Strict Source Routing. Искам да ми пратите 3 пакета с Strict Source Routing. Може да не успеете, защото тия специално са по-сложни за генерация. Не се притесняйте, това домашно не е критика. Просто 3 пакета с Strict Source Routing, изберете с примерно 3 рутера да има в информацията на пакета. Искам да го видя ICMP пакет с Strict Source Routing. Така, ми това е. Какво? Другата сега? Ние другата сега имаме контролно? Така, значи, секунда тогава. До следващата сряда включваме абсолютно всичко, което сме минали до момента, без DHCP-то, съответно. Домашно тогава, който иска да пише, няма значение. Важното е, че ще продължим или ще направим първо DHCP и ако има време още нещо ще допълним. И в 8:15 ще започнем контролното. Контролното ще продължи докато решите. Не зависи от мене изобщо. Вие като решите, би било хубаво преди 12 да се тръгне. Все пак е само 30 въпроса. Сами си сметнете колко минути на въпроса до 12. Но нямам проблем да ви изчакам. Тест ще бъде един въпрос, мултипъл отговори. Само един верен отговор би следвал да има. Ама това ще го верифайна в базата, защото към момента не спомня. Последния път, като съм генерирал, беше 2010. И този друг софтуер, не с моя. Някой забира? Да.